Казвам се Надежда Мирчева и съм продуцент на специализираното предаване за хора с увреденство, което се казва Светът на жестовете. В част от предаването съм почти 10 години, а самото предаване се излъчва от Националната телевизия над 40 години. От тогава Националната телевизия се грижи за това да има достъп до информация на хора с увреден слух. Като това се случва не само в специализираното предаване, а и в новините на Българска национална телевизия. Много се радвам, че сме днес тук с вас. Преди да започнем, аз се казвам Есперанса и ми е приятно. Аз съм Надежда, така че... Да. Искахме да попитаме с нашия екип. Дали мислите, че проекта, за който вие казвате, че се занимавате за жестов превод, дава по-големи възможности за информиране на хората с увреден слух? Това е една от нашите основни цели, да сме мост между чуващото и глухото общество в България и не само в България и в света. Ние предоставяме информация на хората, които чуват, за възможностите на хората, които не чуват, за техните успехи в световен и в български мащаб. И постоянно сме в контакт с нашите зрители, които са и от чуващите, и от нечуващите зрители. Много сме за това да имаме критична обратна връзка, защото това ни позволява да вървим в правилната посока. Благодаря. Друго искам да попитаме, дали някога сте имали обратна връзка от човек с увреден слух спрямо това, което те виждат и разбират по жестовия превод по новините? Да, имали сме както много положителна, така и да речем градивна критика и винаги сме се вслушвали в това, какво те ни казват, така че да подобрим качеството си на работа. Аз се чувствам щастлива и на мястото си тук в това предаване и изобщо бъдейки част от глухата общност. Хората с увреден слух са една общност, която много трудно те допуска, ако си от чуващо семейство. Аз съм човек, който няма никаква връзка в семейството си с глухите хора. Майка ми и баща ми са чуващи, детето ми е чуващо, но някак се срещнах приятели по някаква случайност, стечение на обстоятелствата и спечелих доверието на глухите хора и те се отвориха към мен и аз станах част от тях. Имам приятели, с които празнуваме празници, не само служебно, просто се чувствам част от глухата общност и усещам, че по някакъв начин съм полезна за тях с това, което правим. Благодаря за разговора и беше ми много приятно. И на мен благодаря за интереса ви. Благодаря.